Здравейте, приятели! В новия 22 епизод на канала за безплатни прогнози, който възнамерявам скоро да почна да правя на английски, да разширим малко аудиторията. Днеска, 15 февруари, след дълга почивка, реших да направя един епизод, малко обзор на фишовете, които съм играл, както последно правих видео от 6 януари някъде. Първо да поздравим Black Nord Jazz Cats. Greetings to Nord Jazz Cats. Продължават да пускат хубава музичка. Последното видео, доколкото си спомням, беше за 5 януари, понеделник, единичен залог на Лестър, победа и гол-гол, нещо от сорта. Видях преди малко да си припомня. Януари започна добре, но после с извинение закучи доста. Имаше някакви паузи, правих, предимно загуби и чак края на месеца възвърнахме пак успешния ритъм с няколко фиша, 2 поредни. Избихме загубите и смея да твърдя, че пак не сме назад и набираме скорост. Ето, 6 януари, ранен фиш. Победи за Мелбърн Сити, Рейнджърс и Фенербахче с 5 евро за 21,88. Значи сме хванали във вторник. И оттам нататък следват само загуби. Загуби покрай африканското първенство, което залитнах да играя. То нямаше кой знае какво си играе януари. Имаше си първенства, но просто има и такива периоди, в които не връзвам. Както вече съм казал, тогава най-добре е да направите малко почивка, пауза. Една седмица, примерно, ви дойде пак музата и продължаваме. Както е казал боксьора. Напред и нагоре. Ето виждате, тук загуби на африканското. Това са все още 6 януари, същия ден. Общо взето сутрешния фиш печалбата му е заминала до края на деня. Тук на 7 само загуби. Отчаиващо. Ето вече на 8. Загуби. Ето тук ми е омръзнало. На Man United днес ще съм избухнал с 10 евро. Нетипично за мен, виждате всичките тези загуби са скромни. 1 евро, 4, 2, 50 евроцента, 50 евроцента, защото съм играл някакви колонки двойни. Така че загуби, ама са скромни. Ето 1,20, 0,80. Просто защото нямаше толкова, не бях сигурен в тези матча, затова залагаме по-малко. Ето тук 6 евро на победа и гол за Арсенал. Те гати умрелен матч направиха, но както и да е. Виждате 8 продължават загубите, 0, няма печалба, 10 сме вече и печалби се така няма, 10, 11 печалби няма. Продължаваме с тънките залози, 2, 3, 5 евро на 11 ни излизат. И ето, от 11 последните 5 загубени евро са ни вече дошли в повече и правим една пауза. Чак на 17 възобновяваме залозите с нови 3 евро, пак загубени. 2 евро, пак загубени. Нови 5 евро загубени. Евро и 50, 1 евро. Само загуби, 18, след така още сме на загубите. Въпреки почивката, очевидно,
трябва да почиваме повече. 1,50 за нищо. 1,50 за нищо. 1 евро за нищо. Още 1 евро загубено. 5 евра загубени. И стигаме най-накрая. Ето виждате пак на 19. На 19 загубваме последно и пак правим пауза от 4-5 дни. До 24, когато залагаме нови 5 евро и пак губиме. Губиме, тук са не ми се цъка подробностите, но някой матч сутринта ни е избягал и после съм си ги играл останалите, добавяйки още нещо с нови 5 евро. Защото виждате, същия ден е 24 януари, същите матчове. 5 евро за 57. С тези 57 избиваме всичките надолу, където до сега дългата поредица от загуби. 100%. Който му се занимава да си ги смята. Ето какво фащаме тогава. На 24. Айнтрахт Франкфурт, Хофенхайм, гол. 1,53. Вилереал, Реал Мадрид, двойка на 1,85. Аякс, Волендам, единичка на 1,30. Гол на Пуел Бершева, Ироник, Кириат Шмола на 1,82. И гол на Лугано, Винтертур на 1,80. Ето виждате над 10 коефициент. 5 за 57. Това е чиста работа. Така. Сега се върнем до 24 да видим какво следва. След този фиш. Още следващия ден. Виждате? 5 за 57 и на другия ден 3,33 за 32. Значи пак близо 10 коефициент. Нови 5 мача. Тук 5 мача. Следващия ден още 5 мача. И сега по-конкретно да видим. Брага Оверка, единичка на 1,46. Това са мачовете от 25 януари, може би неделя, ако не се лъжа. Атлетико Мадрид Майорка, единичка на 1,33. Фрайбург, Кьолн, единичка на 2 коефициент. Над 2 гола и половина Тюн Янг Бойс на 1,50. И Падерборн единичка на 1,65 срещу Пройзен Мюнстър. 3,33 за 32 евро. И вече с тези два фиша твърдо избиваме всичките загуби и сме напред. Така че вече малко по-малко да отдъхнем. И да видим какво следва. 25. Така. Ето до тук бяхме стигнали. На 25 виждате има доста после загубени, но скромни фишове. Тук 1 евро. Още 1 евро. Още 1 за 1,19. Тук нещо съм затворил. Не помня. Пак имах несполучливи затваряници. Така, после това 1,19 съм го изгубил, 25 продължаваме, още 1 евро загубено, 5 евра загубени и на 26 това понеделник с 1 евро фащаме 10, значи пак 10 коефициент. А по-точно търсения Хикс на Рома цял сезон. Най-накрая Рома Милан, Хикс 3,60. Днеска са Наполи Рома, също може да е Хикс, но ще видим. На 4 гола и половина за Брага Оверка, тогава беше мисля 3-0 за Брага. И аз играх да паднат още поне 2 гола, 5-0 крайен резултат.
И Бока Хуниорс Депортиво Риестра 1-0 би от Боката на 1,61 с 1 евро скромно. Просто тогава вече не знам. Бил съм се разколебал, не са ми се вярвали много. Края на деня, след много неуспехи, този скромно съм го пробвал с евро за 10. Все пак това ни връща пак в играта. Нови 10 евро, нови възможности. И общо взето, това е до края на месеца. Следват само загуби, тънки по 1,33, по 1,20. Загуби. Нищо, което да подчертаеме. И така до февруари, с който ще направим нов епизод. Това е за момента. Довиждане в следващия епизод.